Fein abbessen. Oh. Здравей, Влади! Здравейте! Какво ще ви изготвиш? Днес ще ви изготвя графски конзоначени. Как? Графски конзоначени филийки. Това е една рецепта, която открих в първия локдаун и са ми много любими, защото са изключително калорични и много вкусни. За целта взимаме готов козунак. Веднъж бях в Атина и там ядох най-вкусните козуначни филийки. Брутални, с маскарпоне и сладко от боровинки. Натрошени бадеми. И някакви... много бяха такива пухкави. Беха много пухкави и много сочни и много калорични. Мисля, че порцията беше 6-7 хиляди калории. Нещо такова. И си вика, това трябва да се направи. Да се науча да ги правя тези филийки. То се отказа, че не е толкова трудно. Просто трябва да имаш козунак. Принципно се прави с по-сух, по-стар козунак. Този е нов, но нищо, пак ще стане. Добре, колко има? 10 парчета. 4. Малко дебели почнах да ги правя, извинявайте. Добре, сега трябва някаква купа. Няма. Как така няма? Имах един опит преди 10 години в кулинарно предаване. Аз не мога много да готвя. Защо? Не съм имал време да се науча да готвя достатъчно, но така, сега. Кой готви у вас? Предимно Мария готви. Така, 2 яйца слагаме в сместа и чета, че съм много, много притеснен. Хора, има ли някъде нещо, с което да се избърша? Ето. Нещо, с което мога да разбъркам яйцата. Добре. Миксер имате ли? Не. Смесва в тиган, не се прави нищо. Смисъл, нямате посуди, хора. Ай. Хора. Оф, добре. Какво ни трябва? Мляко. Това ли е млякото? Звук. Това ястие на кого е най-любимо, когато го приготвиш и често ли го приготвиш? Децата много харесаха. Канела виждам, че има. Супер. Значи моите деца много харесаха. Канела. Супер. Така, какво имаме друго? Ванилия. Ей, хей. Къде е ванилията? Чашката ми. Няма това, ванилия. Което хвана, беше ванилия. Не. Не, това не е. Ей, че тук куркуматър. Ето я. Много яка ванилия. Така, моите деца много харесаха тия филийки. И аз също. Какво става, бе? Готово. Олио. Олиото обаче за какво е? Дали ще ги бържи? Значи на тигана слагам олиото. Мислих да не е вътре в сместа. Това е моят специалитет. Чекай, бе, нещо пропускам. Чека. Всичко съм сложил в сместа. Готвенето не те ли успокоява? Значи готвенето на мен успокоява по-скоро миенето на чинии. Когато нещо съм нервен или нещо не съм на кеф и ми трябва равновесие, започвам да мия чинии. И вече децата ми са свикнали, че когато мия чинии, значи нещо съм нервен. Това означава, че съм нервен всеки ден. Така, това работи ли, бе? Ми не е включено. Това нарочно го направих, нали? Супер. Сега, въпросът олио го няма. Това олио ли? Сигурни сте? Слагаме малко. Не е ли това? Не е това. Добре. Значи слагаме олио да загрее. Сега, въпросът е в какво ги слагаме като се изпържат. Така, някаква щипка. Чакай. От кога готвиш? Аз по принцип не готвя, но да кажем, че... Коста тук, бе? Къде? Вие нарочно го правите по-трудно. Нали? Така, сега слагаме козуначената филийка в сместа. Едната страна, после и другата страна. Хубаво попива сместа в козуначената филийка, за да може да се наслои. И да стане пухкава, както Фатина. Окей. Okay. Графче, от колко години се занимаваш с музика? Помниш ли? С кулинария? С музика. С музика.
чакайте тук, какво става? С музика се занимавам от детските си години. От 33 години. 34, 35. Коя ти е първата авторска песен? Първата авторска песен ми е... Чакайте. Вас ви е забавно, аз се притеснявам тук. И това пържище ще ми направи тишата на нищо. Пръскаме, хора. Това е един от любимите ми тишърти с Боб Марли. Не мога да го прецакам така. Знаеш колко дрехи си прецакам с храна? Така. Какво ме питаше? Коя ти е първата авторска песен? Първата авторска песен на Мама, татко и аз две. Това е една песен. Една песен, която беше продължение на първата ми песен. Имаше една песен Господа министри... Не мога ли си спомнят? Тя не стана хит. Явно да, не. Явно... Това беше, може би, първата ми композиция. Издадена. Имаш ли и други политически песни? Не. Силно казвам, това не беше политическа песен. По-скоро се пееше за Господа министри, оставете България, нека сме на чисто. Това не е политическа песен, нали? Грешка! Виж. Леко загаря, което не е много добре. Много дебели парчета го направих. Не. Фак! Влади, 10 бързи. Владимир Ампов или графа? Владимир Ампов винаги, за винаги. Графа, чао. Хит минус едно или гласът на България? Хит минус едно. Това е първият формат за музикални формати. Ракия със салата или бира с картофи? Бира с картофи. Арена Армеец или турне? Значи Арена Армеец вече са ме напълни, така че турне. Защото в турнето може да има Арена Армеец. Ако има рай или давам всичко за теб? Ако има рай. Пиано или китара? Китара. Море или планина? Море. Птици или дупе? Какво? Дупе, айде. Малки или големи? Малки. Текст или музика? Музика. Като продуцент или като изпълнител? Като изпълнител. Печено или пържено? Печено. Макар че сега правим мега пържената градска филия. Глед, това е, тя направо тук се размаза се, разбираш, глед. Това направо е... Какво става с мене? Значи, не мога да правя така две неща едновременно, други мога да ги правя, но готвене, което не ми е силна страна, и да говоря, и то такива сложни въпроси да ми задавате. Как ще се казва последната ти песен и балада ли ще бъде тя? Ами това, което ще се появи, е един ремейк на една моя песен Ванилия. Сложих я тук в филийките. Ванилия с Веско Ашкенази. Една много интересна версия на това парче, което е от 2006, но сега го правя в нов вариант с Веско Ашкенази. Ти вълнуваш ли се или се притесняваш? В момента се притеснявам повече, отколкото се вълнувам. Защото имаме, както ви казах, имам един такъв много неуспешен опит, в който участвах в кулинарно предаване. Първо трябваше да ги потупя. Трябваше първо да сложа смес. Смес! Те колко станаха? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Значи 10 ще направим. Албумът, който записвам в момента, ще е много интересен и със сигурност чисто нов сингъл ще се появи в началото на 2022. И не знам кой ще е, защото сега записвам албум и събирам песни и ще реша коя ще е песента. Но тъй като имам много издадени сингли, всеки път се чуда вече какво да направя. Много песни имам през годините. Знаеш ли колко са на брой? Ми не съм броил синглите, но според мен са поне 80. Аз съм много систематичен в издаването на сингли. Нелепо изглежда, нали? Леко потече пластмасата. Значи имам само няколко загорели и то приятно са златист цвят. Забравих нещо да направя. Добре, кажи ли за последната ти песен, Мистер Прайм Тайм, как се вдъхнови за текста и музиката? И защо покани точно тези артисти за фьючеринг? Прайм Тайм? Аз периодично имам някакви такива по-социални парчета през годините и забравих да сложа кухненска хартия, за да може да попива мъзнотията. Не забравяйте кухненската хартия, тя попива мазнината и гадостите на света. Чакай, много рано извадих това.
Та, Prime Time, всъщност имах куплет Пирипев и си казвам, това парче е доста по-различно от моите неща. И винаги съм харесвал лошо MC Фил и въобще е да топ стопър с бандата. И така с леко недоверие се обадих първо на Фил и казвам, бихте ли се съгласили да влезете? Все пак те са повече от underground сцената. Те пък ме изненадаха и казаха на драго сърце и като чуха парчето, вече бяха с 200 вътре. И си измислиха собствените куплети и много бързо се получи. И с това възможно ли според вас? Аз не имам някакъв стек, брат. Ето сега да ви докажа всъщност, защо трябва да има кухненска кутия. Кухненска хартия. Вижте колко мазнина остана по чинията. Сега. На какво ти приличат тия филийки в момента? Тия филийки приличат на... Ами, подкови. Пържени подкови, е така може. Пържени подкови на градски коне. Ето ни. Така, сега почваме да ги нареждаме. Така. Чакайте, преди да е на реда, трябва да пробвам филийката. Тук има едно малко парченце. Много силно усещане. Съветът ми е малко по-малко мазнина слагайте. На коя твоя песен ти прилича това, което приготви? Не се получи толкова. Ами някакво сладко нямаме ли? Това беше. Тази чиния бих я приличил на една моя песен, която се казва Химера. Това ястие се казва Графски козоначени филийки, химера. Ето, във формата на подкова, неподправени с... Абе, какво ни стана, бе? Това не е добра реклама за ястието. Много е важно, след като сте приготвили ястие, да си почистите кухнята. Моля ви, правете го всеки път и ако може да си измия чиниите веднага. Ти изнерви ли се? Аз съм Влади Ампов, гледайте на Котлон и се абонирайте за канала на Da Studios.